Здравейте, приятели! Аз съм Богоев и това е нов съдърън. Това е просто един епизод. Извинявам се, ако не се чувам, защото просто не знам как се спира звука на тази игра. И опитах се тук да спра от едни настройки, но не стана нищо. Ако искате поредица, пишете в коментарите или на лично съобщение в моя профил Богоев 17. Играта е излязла през 2011 година. Излезе. Добре, защо така лошо прави завоите? Сега ще кажа препоръчителните и минималните системни изисквания на играта. Трябва да имате, за да я подкарате на минимални, Windows задължително, операционна система Windows 7, 2,4 двоядрен процесор на Intel или на AMD. Оу, какъв сериозен удар. 3 гигабайта RAM, свободно диско пространство 15 гигабайта. Препоръчителните са 4 RAM, 2.8 двоядрен, звукова карта DirectX 10, извинявам се, и свободно диско пространство 15 гигабайта също. Видеокарта, извинявайте, забравих да кажа видеокарта. За минимално ще ви е нужна Tyrodon 4000 серия, 800 и нещо, 512 мегабайта. Ако искате да играете вече чисто и гладко, ще ви е нужна Tyrodon 6000 серия или Nvidia GTX от рода 460 или някой друг модел, също много зверски. Оу. За малка катастрофа. Голям спад във фреймовете се усеща тук. И играта е тежка. И вече не съм на същата карта GTX 460, която бях. Не! Помислих си, че това се руши и ще падна, ама не е било така. Още две обиколки. Сега той ще го изправя аре отвътре. Тук вече е доста опасно, защото може да изхвърча и рейс. Или автобус, да го кажа. Не знам дали тази мантинела се руши и затова намалям на завоите. Това е доста далечко. По-точно не е далече. Обърка съм се. И трафика също пречи да играете по-добре. Но тръпката в играта е много интересна. Просто като наберете скорост, все едно сте във филм. Добре, доста сериозен удар. В момента сме на планината Роки. Доколкото аз така мисля, да. В следващите епизоди, ако искате поредица, няма да има коментар, защото аз просто не се чувам. Не знам как се спира там настройките и... И това беше доста кратък епизод, но за сега толкова. Благодаря за гледането. Посещавайте повече експлейтиви.